Здравейте, приятели! Аз съм Цветан Чанев, това е моята съпруга Бояна. Здравейте! И днес за пръв път ще правим видео заедно и съм изключително развълнуван, много ми е приятно. Днешното видео е част от поредицата Любов по време на карантина и заглавието на този клип е как да се разбираме по-добре. Гледали сте моя съпруг в много видеа и сигурно се чудите какво правя аз тук. Той ме вдъхнови да участвам, тъй като в разговор, който имахме днес, стигнахме до изводи, до които вярвам, че ще мога да бъда полезна като жена за всички жени, които ме гледат. Гневите ли се на мъжа, с който живеете? Добре, започваме. Дразни ли ви? Трупате ли гнет към него? Ако това ви се е случвало, както на повечето жени, най-вероятно все още не живеете в вашия мечтан свят. Ще ви бъде интересно това, което сте разподелили. Гледали ли сте клипа на Марк Гънгор? История за двата мозъка. Приказка за двата мозъка, да. Аз съм го гледала, мъжа ми също, но днес аз осъзнах, че най-вероятно не съм го разбирала практически. Случва ли ви се популярната ситуация? Сега ще изиграем, аз се прибирам от работа, сяда на дивана, хвърля си чорапите демонстративно в средата на хола. Трябва ги на топка, много важно, и оцелвам нещо с тях. И си ляга. Живот! Колко дразнещо! Какво си мислите вие? Не го е срам. Цял ден чистя, гледам децата, подреждам, а той най-демонстративно си хвърля чорапите точно в средата на хола, за да ме дразни. Иска да ме дразни. Да ми покаже, че не го интересува това, което съм правила цял ден, не го интересува, не уважава труда ми, не уважава това, което правя, изобщо не ме уважава като жена. И аз вече съм стигнала до тези изводи. Какво обаче се случва в неговата глава? Абсолютно нищо! Единственото, което искам е просто да се прибера, да освободя краката си от тези запарващи чорапи и да се почувствам удобно и комфортно като у дома си. Това, което аз днес осъзнах, е, че всъщност мъжа до вас не се отнася едно действие към каквото и да било друго. То е просто едно откъснато действие, което за него не означава нищо и не го свързва с нищо. Друга интересна ситуация. Помолвам мъжа ми: скъпи, моля те, изкарай децата. Добре, мило, няма проблем, и ги изкарвам. След което той се прибира след 5 минути, точно когато вече съм решила да си почивам. Това е моя план. Какво си казвам аз? Нарочно прибира децата, развали ми плана, за да ни ся какво ще ги правя, трябва да ги изкарвам. Каза, че ми помага, пък не ми помогна. Пак ще се хвали, че ми е помагал цял ден. И какво се случва сега? Кога ще излязат тия деца? Кой ще ги изкара? Дали изобщо му пука за нас? Дали изобщо му пука за децата? Мисли ли за децата? Или мисли само за себе си? Какво се случва в неговата глава? Той какво си мисли? Нямаше как да останем навън, затова вместо навън ще играем вкъщи. Точка. Какво означава критиката? Когато критикуваме мъжа, например, изобщо не си играеш с децата. Какво трябва да означава това за него? Той трябва да го свърже с много неща, трябва да осъзнае. Неща трябва да реши да се промени, да вземе решения, като например, значи трябва да отделям повече време и внимание на семейството си. Може би трябва да си взема един почивен ден, в който целенасочено да отделям внимание на децата, да разговарям с жена си, да й казвам колко я обичам, да правим разни неща заедно. Да, нещо трябва да променя в себе си, така че ситуацията вкъщи да е по-хармонична и всичко да е много по-приятно. Той всъщност как разбира критиката? Като нещо откъснато, само за себе си, което за него не означава особено нищо, освен нещо дразнещо, което да му развали за кратко настроението. Кои неща ви дразнят в мъжа, с който живеете? И осъзнавате ли, че той дори може да не подозира какво се случва във вашата глава и до какви изводи вече сте достигнали? Да кажа и аз нещо. Да, на първо място е изключително важно, че ние мъжете не съотнасяме
едно действие към всички останали. И също така е важно да споделяме нашите мисли. По този начин не само, че ние се чувстваме по-разбрани по време на карантина, а изграждаме близки взаимоотношения. Единственият начин да разберем човека до нас какво си мисли е той да ни го сподели или съответно ние да му споделим какво ние си мислим. И така да разбираме един друго повече. Съответно за нас, жените, когато споделяме нещо на мъжа, не очаквайте да се сеща какво имате предвид точно и какви са плановете ви. Като, например, изкарай децата, защото имам нужда да си почина, имам нужда да подредя, да сготвя. Трябва да са 2 часа навън, защото те се нуждаят от това време да играят, да се разнообразят и после да спят по-добре. Всичко това трябва да му обясните, защото той не се сеща. И той не се отнася нещата едно към друго и не свързва едното нещо с другото. Няма защо, понеже, защото, каквото. Утре, след една година. Да, поради тази причина и така, ето. До безкрай. Благодаря ви. Това беше от нас. Надявам се, че било полезно. И аз ви благодаря. До скоро. Чао. До скоро, чао.